Здравейте, мили мои, драги мои! Всички! Сега е много модерно да ядем здравословно. Аз съм за тази здравословната храна, обаче какво да направя, че съм израснала с хляб и сол. Ма честно, аз така съм израснала и си обичам хляб до ден днешен. Вие знаете какво обичам. Бобец, картофки, кюфтенца, общо взето всичко си обичам. И казват, че човек, за да изглежда добре, трябвало да яде само треволяци. Ама ще ме извинявате, обаче изобщо не е вярно. Сега ще ви покажа един човек, който се похапва от всичко и то по много, ама изписан от главата до петите и изписан. Никче, здрасти! Здрасти, извинявай, че снимаш, но аз съм много гладен и понеже ти ме покани в махалата и ние сме си в махалата, ние сме си израснали. Много ясно. Да, Я покажи в махалата какво ядем. В махалата ядем ето това сега, това е свински котлет и чипс. А най-любимото ти ядене какво е? Най-любимото ми ядене е шкембе, чорба, волк, с пасти на израснали, нали, като са ни храна. И сланинче. И сланина, да. Сланинчето е много важно. Шарена случицата Просто отгоре. тук нямат сланина. Ма не бе, ние тук, когато сме на ресторант, се правим хай лева. Да. Обаче, когато сме си вкъщи, слагаме терлиците и си ядем бонус с сланината.